Добър вечер и с прогнозата за времето. Днес между 17 и 18 часа силна гръмотевична буря с градушка премина и през София, като най-засегнати бяха източните и северни квартали на столицата. Снимките, които виждате, са на наш зрител от квартал Младост. Количеството на дъжда изсипал се за няколко минути варира между 10 и 20 литра на квадратен метър. Силни бури имаше още в Пазарджик, Краднево, Гълъбово и Вакарел. През нощта облаците ще се разкъсват и ще бъде ясно. Утре сутринта ще е предимно слънчево, като малко повече облаци ще има само над централните райони. Около и следобед ще се развият дъждовни облаци и ще има условия за краткотрайни валежи на места, придружени от гръмотевици. По-силни гръмотевични бури ще има над източна България и на места около планините. Минималните температури ще бъдат от 12 до 17 градуса, а максималните стойности ще са между 25 и 30 градуса. Поглед към времето в Европа. Почти всички европейски страни ще превали и прегърми, като по-интензивни ще бъдат дъждовете над Германия, Полша, около Алпите и на места на Балканите. Значителни валежни количества ще паднат на британските острови. Без валежи ще бъде само на Скандинавския полуостров и в южните части на Португалия и Испания. Хладно за сезона остава по Атлантическото крайбрежие с температури от 15 до 22 градуса. В останалата част на Европа максималните ще бъдат от 23 до 31 градуса. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. В сряда повече облаци и превалявания с гръмотевици ще има над източната половина от страната, а над западната ще бъде предимно слънчево. В четвъртък следобедни валежи и гръмотевици ще има над почти цялата страна. В петък ще е облачно и дъждовно. По-значителни по количество ще бъдат валежите на места в централните и западните части от страната. Температурите ще се понижат и максималните ще бъдат между 18 и 23 градуса. В събота ще е хладно за края на май. Валежите ще са по-слаби и на по-малко места, а слънцето ще се показва между облаците. С тази снимка завършваме прогнозата. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, свързани с времето, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Следват кратките новини. От нас хубава вечер!